продължаваме с една тема, която следим от доста време. Знаете, че една от малкото медии, които отразиха проблема с хемодиализата във Видин, беше нашата. Сега, след този проблем, както знаете, 50-годишният Красимир от Видин почина след пропусната хемодиализа. Спомняте си и за ситуацията, която се случи след него, за разминаването в това, което докторите казаха пред камерите и обективите, и това, което роднините на, и близките, по-скоро дъщерите на Красимир, казаха пред нашата камера. Сега на телефона имаме пряка връзка с Рени Неофитова, която е дъщеря на Красимир. Рени, здравей! Изключително ми е неудобно отново да ви търся по този коментар, но за коментар по темата, но мисля, че е хубаво да се чува повече за проблема и за да може да не се забрави като останалите, които знаете в нашата държава не веднъж се забравят подобни казуси. Да, така е. Жалост е така, наистина в наша държава тези проблеми се забравят, а не трябва да е така. Искам да кажа на всички хора, които са в нашето положение и не дай си Боже, които ще попадат, да просто да са силни. Просто искам да им кажа да са силни и искам да кажа, че ние семейството ще се борим до край, за да излезе истината наяве за нашия баща. И искам да кажа, че това, да, което се отрази в медиите и което казваха лекарите, че той по-важен му е бил бизнеса, че пропускал системно хемодиализи, може да се провери в документацията, която е на здравната каса, че не е така, че той редовно е ходил на хемодиализа. Може да е изпускал часа, в който примерно да е бил за 12 часа, но той винаги се е обаждал да си отмени тази хемодиализа и да отиде в следващ час, който е удобен на болницата, примерно в 5 или по-късно. Той е бил изключително отговорен, това казахте и тогава по време на интервютата. Да, какво ще правите тук на седне? Обмисляте ли нещо да предприемате срещу всичко това, което ви се случи? Разбира се, да. Ами ще съдим болницата и, както ви казах, ще искаме истината да излезе наяве и ще се борим и за тези хора, които са останали на хемодиализа там, защото разбираме колко им е трудно и на тях. Дори има хора, които в момента посещават хемодиализа в Монтана, тъй като не са доволни от условията, които им се предоставят в Винницката болница по хемодиализа. Има ли кой да потвърди вашата версия, ако предполагам вече сте завели иск? Ние все още не сме завели съдебен иск, тъй като се изчакват резултатите от аутопсията, която е направена. По първоначални данни причината е, че бъбите са спрели да работят вследствие на ненаправената хемодиализа. И това е, кръвта се е натровила. И искам да кажа, че също има грешки, които са допуснати, когато баща ни е взет от вкъщи със спешна помощ. Какви грешки са допуснати там? Вместо да го заведат директно на хемодиализа, той е заведен в спешна помощ, там са загубили час и половина поне да му правят изследвания. Карали са го от спешна помощ до хемодиализния център, който от града може и знае, че има градинка, пред която се минава. Сестра го е закарала с инвалидна количка до хемодиализния център, след което са го оставили
с извинение като куче или като мръсно коче в коридора, да изчака докато се включат апаратите. Оттам идва още по-голямо забавяне и те твърдят, че той е загубил съзнание и се на което в от 7, откакто е повика на линейката сутринта, до 9 без 20 той е спаднал в безсъзнание и не са могли да му помогнат по никакъв начин. Това все пак за час и 40 минути, не знам за час и 40. Това е ужасно, което ми казвате. Достоверен ли е източника, който ви е съобщил? Няма да ви карам да казвате кой ви го е казал. Да, мога да кажа също, че никой от болницата или от органите на реда не ни е потърсил да ни каже, че баща ми е починал. Баща ми, дядо ми разбира от близък човек, че той е в хемодиализния център, на инвалидната количка е починал. Никой не ни е съобщил. Представете си още какъв абсурд. Ние не разбрахме. Никой от болницата не ви е потърсил да ви каже, че баща ми е починал. Не. Потърсени сме от близък човек на дядо ми и роднина, който казва, че му е казано, че баща ми е починал. Това е още един абсурд, който... Това е ужасно. Да. И искам да... Ще се борим, както ви казах, ще се борим и за тези хора, които са останали, защото аз имам малко дете, сестра ми има дете, ще се борим и за тях. За да няма повече такива абсурди в здравната ни система. И това е. Искам, ако ми предоставите тази възможност, искам да цитирам едно изречение от Хипократовия сборник и лекарите просто да не забравят за какво са на... Аз ще препоръчам на болните подходящия режим според силата и познанията си и ще се въздържам от причиняване на вреда и непредпазливост. Да. Така е. Това е което аз мога да кажа. Надявам се да няма повече такива случаи, но... Именно за това и правим това включване с вас сега, за да, пак казвам, за да не се забрави този случай. Още веднъж от името на целия екип на предаването ви изказваме най-искрените си съболезнования и можете да разчитате на нашата медийна подкрепа, ако се наложи. Да, благодаря ви много за което. Пожелавам ви всичко най-добро и на вас и за бъдеще да отразявате добри случаи, нали по-малко да са тези, които са като нашия и подобни. Дай Боже. Благодаря ви. Неофитова включване за темите. Какво ще видите до края на предаването? Останете с нас, за да разберете. Това, за какво му пука и за какво не, MC Слав представя новото си парче в ефир.